Предстои кампания, предстои продължителна битка, да, и война. За тази война анализите са всички за назад. Какво правим напред? Какви са вашите пет стълбове? Техните пет стълбове са ясни. Вашите какви са? Изненада. Единственото ни оръжие е изненадата. Когато си 60 от 240 и си разкриеш плановете как ще атакуваш, губиш. Това е истината. Една от причините да можем тези неща да ги направим, ако аз преди 3 години бях разказал, че въвеждаме нов икономически модел европейски и че ще спрем техния на постната пица, нямаше да може да го въведем. Щяха да ни блокират. Това е истината. Защото те искат да спрат всичко, което е добро за хората, за да остане за техните фирми. Това, че го направихме и сега, 3 години по-късно, можем да го разкажем, е защото ги изненадахме и те не се усетиха какво се случва.